Здравейте! Намираме се в туристическия център в град Доспат. При мен са началника на отдела Славка Хабалева и специалиста Ина Станоева. Мисля да си поговорим за кухнята в региона, за традиционните ястия в Родопите с специалистите от туристическия център. И така, бихте ли ни казали, госпожо Ховалева, кои са специалитетите в този край? Специалитетите в този край преди всичко са шарен боб на зърна с пастърма. Има сух фасул, капички му викат, който предварително се изсушава, когато се оберат зеления фасул, нижат се, сушат се на сенчето место, после от този фасул се взема и се слага в тенджерата като първата, с вода, като първата вода се маха. След това се слага отново да заври, като се добавя и пастърма. Голямо парче пастърма, което предварително се обесолява, за да не бъде много солен фасулът. И се слага да къкри в гърни поне 7-8 часа. След това, когато се стигне до готовност, фасула да изври напълно водата, фасула се изсипва в тава, където отделно се забелва или припържва масло с червен пипер и се забелва с това самия фасул. Може да се постави по желание кисело мляко с чесън. Горе да се поръси самия фасул. Вие какво ще кажете? Това значи, че се залива с тази заливка, която се приготви отделно и се залива в тавата, където е фасула. Където е фасула се поръсва. И след това се запича? Не. Слага се и мляко с чеснов. По желание. Само се овкусява по този начин. Горе да се сложи и извар също. Да. Върху самото ястие, върху фасулата. И всъщност това е рецептата за фасула. За фасула, това е вече сухия зелен фасул, който му викаме по нашински капички. Капички? Иначе капички. Иначе имаме шарен фасул на зърна, който се приготвя пак с пастърма. Предварително от пастърмата се взема пак голямо парче, което се слага в студена вода, за да бъде обесолено. Това става предишната вечер. Например, решаваме да готвим следващия ден. Вечерта потапяме месото, пастърма, студена вода, за да се обесоли. На сутринта вземаме една част, зависи за колко хора ще готвим този фасул. Да. Или една купа, или повече. Пак се слага в тенджера, по-добре да бъде гърне. Гърне, глинено гърне. Като първата вода, когато заври, пак се маха, след това се слага, измива се хубаво фасула, слага се отново в гърнето или в тенджера и се долива с топла вода, като се слага и пастърмата. Слага се и една глава лук, кормит, може по желание чушка да се нарежи зелена. Домата вече слага, чак когато вече фасулът е готов накрая. Полусварен, да. Да, защото да ни предаде киселинност на фасула. Да. И къкри набавен огън 7-8 часа. 7-8 часа, защото колкото повече трае този процес, толкова по-вкусен става фасула. Трябва да къкри. След това добавя се в самия фасул, когато това се случва, това варене, този процес се извършва, се добавя малко олио. Олио, може и малко солно накрая. А чесън? Като подправка е джоджен и чубис. И джодж, да, ето. Се джодж. Слага в шарения суп. И накрая вече се забелва в отделен тиган с масло, олио, малко брашно, червен пипер. Да се сгъсти и се долива постепенно в фасула и се оставя да ври още 10-15 минути. След това, по желание, можем в тиган да си сложим само масло с червен пипер. И когато вече го сервира самия фасул, пак се забелва отгоре по желание на клиента, тъй като вече става по-вкусен така. Интересно, много. За първи път чувам тази рецепта за приготвяне на фасул. Може би в ресторантите трудно ще е за приготвяне, след като... Не е трудно. Не. Предлага ли се предлага някъде? Предлага се, да. Тихия кът, долу в апортей. Точно по тази рецепта няма да се предложи. Това вече си е. Защото процесът е по-дълъг, но все пак
може да се намери и да опитат гостите на Доспат. От предварително, ако се даде заявка, например, имат гости в хотела, настанени са, имат ресторант, биха искали да ядат фасул или чамак. Това нещо предварително се заявява, защото трябва да има подготовка предварителна. Дори някои накисват предварително фасулът във вода, за да може по-бързо... Едно денонощие. Да. Другото традиционно ястие, качамак, което всички обичат. И повече, когато постят, за да може да държи сито, както му викаме ние, се приготвя родопския качамак. Качамакът се приготвя от 1 кг царевично брашно и вода. Да, се... Колко вода? Да, 1,5 литра вода някъде. Значи слагаме водата да заври, в която сме сложили и сол. Може солта да сложи в брашното, по желание вече. След това с шепи вземаме брашното и го слагаме по средата на самата тенджера, за да се образува купче. Купче и оставяме тенджерата на бавен огън да къкри, не да загори. Когато вече започне отново да ври водата, вземаме точилка. Точилка или специално изработена дървена пръчка, с която центъра на, на самото купче правиме дупка. Дупка, която трябва да опре до дъното среда, за да може процесът на варене, когато ври, да може да охване и брашното вътре, да може да се свари. След това някъде колко... Един час някъде трябва така да ври. От самата вода ние отсипваме една част, която се намира в самата тенджера. И отделяме до нас. Вземаме точилката или специално направената пръчка, дървена пръчка, и започваме да бъркаме качамакът с водата, за да стане еднородна смес. Ако усетим, че тази смес е пръхта, твърда, да кажем, как да го кажа по-вашенски, пръхта му викаме ние, гъста. Добавяме малко от тази вода, която сме отсипали преди. Докато получим еднородна смес, малко лепкава. След това вземаме една тава, и в която тава предварително ние сме разтопили маслото, масло. И започваме да взимаме с една лъжица от качамака и го поставяме лъжица по лъжица върху тавата, като го притискаме. Всяка лъжица качамак се притиска. След това с припърженото масло го заливаме отгоре, а може и в маслото предварително да добавиме и пастърма, резенчета от пастърма, по-тлъста, които му викаме шурупки, както, шурупки, за да стане по-вкусен качамак. По желание на гостите или на тия, които ще консумират качамака, може да се сложат и домашно приготвено млеко. Може върху качамака дори да се сложи буркан разтопено месо. Да се изсипе вместо масло, да се изсипе буркан агнешко или телешко месо. Също може без месото да се яде само с мед, с сладко, с сирене. Кой каквото пожелая. Другия начин на ядене на качамак е без да се растила в това. Просто с лъжица се правят късове от качамака. И след това тези късове се използват, например, с някакъв вид разядка от мляко, извара, майонеза, чушки, кой каквото харесва и сирене. Просто топи и взема си като къша и хляб и го топи и го еди. Другия начин на този качамак може да се еде с кисело мляко само. Просто като вид хляб се надробява вътре в купата с мляко и се еде така. Това нещо имате ли да добавите? Това за качамака. Ами да, доста интересно. Рибните ястия как се приготвят? Рибните ястия, тъй като аз съм била рибар, доста риби съм хващала специално. Аз и съм пушила лично, аз пастърва. И може да се пуши всякакъв вид риба. За тази цел, за този процес е необходим специален казан, който има дупки, в които дупки просто според диаметъра се изработват шишове, дълги шишове, на които шишове, когато е изчистена вече рибата, се нанизват на смите шишове, се нанизват и се слагат вътре, но преди всеки това... Всеки вид риба ли може да се обработи? Да, всеки вид риба се нанизва на шишовете, като долу на самия казан, на самия уред за пушене, се слагат специални въглища, които се запалват, то си има като корито една трета долу, където се поставят и отгоре вече си има като скара.
Долу се слагат въглищата самите, които са 30-30, се казват специално. И вече горе се нанизват на по-голямо разстояние тия шишове, не близко до огъня. И се нанизват и на слаб огън. Те то просто те започват да тлеят и се захлупват горе с капак. И някъде, зависи големината на рибата, до 2-3 часа самата риба и процеса е извършен. След това се изваждат и може да се консумира и да се съхранява в охладител. А идват ли гостите на Доспат във вашия център, за да получат информация относно къде могат да хапнат вкусно? Да, да. Ние категоризираме тук. Изготвим по-точно документите, които кметът ги категоризира, места за настаняване и заведения за хранене, развлечения, къщи за гости, стаи за гости, вили, бунгала. И кои са основните места, които им препоръчвате? Кои ресторанти да отседнат, за да се насладят на родопската кухня? Преди всички с традиционна кухня, по-известни са ресторант Диамант, ресторант Орфей, ресторант Тихия кът, и Панорама. Корона, да. И ресторант Корона. Корона, не знам. Това е също, не знам. Ние казахме, да. И където сте били. И може би някои къщи за гости. Да, къщи за гости вече там по споразумение с самата домакиня съм чувала, че прави баници. Защото ние имахме такъв случай, даже ни подариха една художничка от Видин, тази картина, която винаги се настанява в къща за гости. Където хазайката, така я нарича, хазайката винаги прави доста вкусни баници и е доволна. Тя просто го е изказвала, когато е идвала тук. Това пак е по усмотрение на самите домакини. Иначе те си имат вкъщи за гости, имат барбекю. Да, трапезария. Кои са посещаваните къщи тук? Най-много посещаваме. Да. Според нас всички. Всичките къщи. Ето сега по Велик ден, когато има такива празници, почти навсякъде тези места са заети. Даже по някой път не стигат. Когато не стигат, всеки има избор, право на избор, ако не иска да бъде в къща за гости, а иска да къмпингува на диво, може да отседне и край изовира, да се направи палатка. Иначе има кемп. И еко-къмпинг. Да, и еко-къмпинг, където се настаняват. А там могат да преспят и да ползват кухнята, за да си приготвят храна. Да, да. Иначе оборудвано, санитарен възел, всичко. Но си идват хората вече с каравани, кемпери, палатки. Да, сами си готвят, носят си храна. Да, но все пак, когато има местен човек, който да им препоръча рецепта, може би се възползват от... Да, разбира се. Ние ги информираме относно... Всичко, което ги интересува. Мисля, че ги задоволяваме по всякакъв вид начин интереси. Каквото необходимо от нас го правим. Ами тогава да приключим така, че гостите на Доспат са добре дошли. Да. Туристическия център има отзивчиви специалисти, които винаги ще дадат добър съвет, къде да се настанят, къде да похапнат вкусно и да прекарат приятни почивни дни.